Готови ли сме? Тук отгоре съм над тебе. На 3, 1, 2, 3, go! Да видим какво ще представи той. Добро начало на словенския състезател. Агресивно поведение на каране. Енергия, защото изпълнението ми беше доста добро. Вчера се справих също толкова добре, така че се радвам. От квалификациите взех 5-то място. Сега ще видим, като съберем точките, на кое място ще бъда. Може и да е по-напред в класацията. Надявам се. Кои от триковете, които направи току-що, са любимите ти? Любимите ми са high chair стопи, когато краката са над дръжките на кормилото. Харесвам също и дрифтовете. Мога да правя и long стопи. Ти изглеждаше доста атлетичен в движенията си. Тренираш ли някакъв друг спорт? Когато бях малък, тренирах малко гимнастика, също карам доста скейтборд и сноуборд. Целта ми е да комбинирам този стил и на мотора. Така че стила на обличане и акробатичните номера идват оттам. Ти завърши своето изпълнение с салто през кормилото. Това трудно ли е? Да, това е доста трудно. Не всеки може да го направи. Да, за мен не е трудно, защото съм го правил и преди в сноуборда и гимнастиката. Когато бях на мотора, ми дойде идеята, че мога да го направя и през кормилото и успях. Аз съм висок и тежък и не е логично за мен, но все пак успях. Значи си имаш свой собствен стил. Да, така мисля. Разкажи ни нещо за твоя мотор. Има ли нещо по-специално по него? Тези странични тръби са от карбон, правят мотора по-маневрен, защото са около 5 кг по-леки от оригиналните. Това е специалното, нищо особено. Спирачките и всичко останало си е стандартно. Как се чувстваш в България? Харесва ли ти това шоу? За първи път съм в България и мисля, че шоуто е страхотно. Благодаря на организаторите, че успяха да направят нещо подобно. Мястото е страхотно, публиката е още по-страхотна. Всичко е уникално добро. Организацията с хотелите също е добра, така че мисля да дойдем и следващата година.